Здравейте, прекрасни хора! Усещане за свобода. Точно такова усещане има в момента. И затова така съм кръстила нашето лайфче. Защото аз съм човек, който обича да усеща свободата, обича да я изпитва, обича да чувства свободата във всеки един аспект. Точно поради тази причина съм човек, който безкрайно много обича планината. Много пъти съм ходила планината на палатки, хижи, бунгала и всякакви, по всякакъв начин съм пребивавала, само и само заради това усещане за свобода, което ми дава планината. Днес обаче се впускам в едно приключение, което ми се случва за първи път. Никога не съм имала досег, никога не съм имала възможност да имам такова приключение и да преживея нещо подобно. И това е един друг вид усещане за свобода. Усещането за свобода, което ти дава да се движиш заедно с твоята къщичка. Още от дете си признавам, че когато съм виждала охлювчетата, които се движат, съм си мислила колко е хубаво да си имаш твоята къщичка на гърба и в момента, в който има нужда, просто да се прибереш и тя си е винаги навсякъде с теб. Сега ще те разведа и с моята къщичка, или поне това, което ще бъде моята къщичка през следващите няколко дни, защото аз в момента се намирам на пътя и защото моята къщичка е с мен. Нека да кажем здравей на нашия смел водач. Здравей. И сега ще те разведа нашата чудна къщичка, която ще бъде през следващите няколко дни. Това е хола. Това е хола, в който ще се храним всеки ден. Ето тук вече е и Мила. Познавате Мила повечето от вас. Тук има хладилник. Това е мястото, където ще си приготвяме чудна храна. Мивчицата ни. Ето още една гледна точка. Това е нощното помещение. Тук е мястото, където ще така почиваме, ще спим. Навсякъде има малки шкафчета. Тук отгоре има прозорец, който, разбира се, когато сме спрели, може да се отваря. Има една мъничка, много разкошна баня и туалетна. Даже има огледало. Здравейте! И разбира се също прозорец. Това е един уред, който ние по принцип не използваме. Дори в дома ни нямаме подобно нещо. Аз много се вълнувам, защото където и да спрем, всъщност ние наистина сме си като у дома. Багажа си е заедно с нас, винаги имаме място, където можем да си сготвим, да си поспим, да починем, ако е нужно. Така че, когато видите кемпер някъде по пътищата, това може и да сме ние. Следващите няколко дни, следващите 5 дни, всъщност, това ще бъде моя дом, това ще бъде моята къщичка, мястото, което ще обитавам и къщичката, която ще ни отведе мен и моето семейство на прекрасни места. Вярвам, че ще преживеем прекрасни преживявания ще имаме и така ще се опитам да те въвлека лекичко в това различно приключение, поне то е различно за мен. И аз съм изключително приятно развълнувана, защото когато човек има възможността да си причинява различни преживявания, такива преживявания, които са извън зоната на комфорт, такива преживявания, които да го накарат да излезе от своята обичайна черупка, да излезе от това, с което е свикнал, аз винаги много се вълнувам в такива моменти, защото за мен това е най-вкусното нещо, преживяването. Преживяването, което дава един различен поглед, да, в палатка е прекрасно, палатката дава един друг вид свобода,
нека да видим какво ще се случи с нашето пътешествие тези 5 дни. А пък, кой знае, може пък да се влюбим в този тип приключения. Сега ти пожелавам да имаш един ден, в който да се чувстваш изпълнен с тази свобода. Знаеш ли, аз много пъти съм си мислила, че за нашите предци свободата е била едно от най-ценните неща. И те са се борили стотици години за тази свобода. И като че ли ние сега тази свобода я приемаме за даденост, не винаги осъзнаваме колко сме свободни. И по-скоро живеем, чувствайки се несвободни. Свободата може да бъде просто като излезеш да се разходиш в парка. Усещането за една дълга вечерна разходка сега в топлите вечери. Свободата може да бъде усетена по много, много различни начини. Така че ти пожелавам един ден пълен със свобода. А ние сега ще пием билков чай, защото аз съм взела в термоса прекрасен билков чай. Така че ние сме на билково чайче и на приятно пътуване. Пожелавам ви вълшебен ден, пълен с това чувство за свобода. До скоро! Вълшебен ден! Юху!